глас. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Добър ден, уважаеми зрители! В предизборното студио сме с госпожа Рада Лайкова, трета в листата на политическа партия Възраждане на изборите за Европейски парламент. Госпожо Лайкова, добре дошла в Пловдивската обществена телевизия. Здравейте, благодаря за поканата в моя роден град Пловдив. Госпожа Лайкова живее в Германия, живее в Берлин, председател е на местната организация на Възраждане, магистър е по европейски науки и с акцент върху европейското право и икономика. Госпожо Лайкова, от колко години живеете в Германия? И нещо повече за себе си да кажете, тъй като започнах с това, че сте пловдивчанка. Да, аз изключително обичам моя роден град и винаги се връщам тук с много голямо желание. Свързана съм с моята родина, с семейството ми, което живее в град Пловдив. И след завършване на английска гимназия в Пловдив продължих образованието си първо в Великобритания и след това в Германия. Впоследствие кандидатствах по обществена обява в германския Бундестаг и започнах като сътрудник към Комисия по европейски въпроси. Добре. Сега, ако като кандидат вече на България в Европейския парламент, пожелавам ви го от сърце, с какво се промени Европа към днешна дата? Да речем в един кратък период от последните 10 на 15 години. Или периода, от който България е член на Европейския съюз. Ако мога първо да направя едно уточнение, което за нас от Възраждане е изключително важно да се направи, че Европа не е равна на Европейския съюз и на Европейския съюз в тази си форма. Европейския съюз е създаден като организация за икономически и културен обмен, а виждаме, че в последните години все повече се измества от първоначалната си цел, която е организация на мира. Организация, която да гарантира мира на нашия континент в Европа. Чуваме все повече призиви, все повече гласове за една войнолюбива политика и това изключително много ни притеснява, като ние сме единствената партия, която наистина призовава в нашата страна за политика на мира, за спиране на доставките на оръжия и за сядане на масата на дипломатични преговори. Как трябва да се държи, как трябва да изглежда един български евродепутат в Европейския парламент? Предполагам, оставайки насаме със себе си, сте си задавали този въпрос? На първо място, ние трябва да знаем откъде идваме и да сме уверени, че имаме причини да се гордеем да сме българи. И също така, отивайки на тази международна сцена, да сме наясно, че българският интерес трябва да е водещ в нашите действия. Не прилепенето към някакви имагинерни политически семейства, не следването на поредната директива, а мислене как тези неща ще се отразят на нашата страна, как новите структури, които искат да бъдат променени в тази общност европейска, ще се променят за нашата страна и търсене на баланса и на интереса на България. За мен това е основното, което аз и моите съмишленици за което ще работим там. Знаете ли, ваши колеги, няма да им споменавам имената, наричаха много често в изказванията си брюкселските чиновници, едни хора, които отдавна са изгубили представа какво се случва в Източна Европа, в частност в България. Може ли да се промени това? От позиция, и тук така малко ще разширя въпроса, живяла сте дълго време в Германия, ще ви се наложи, дай Боже, да се преместите в Брюксел. Може ли България към днешна дата, има ли някакви допирни точки германица с българина? Не само по стандарт на живот. Говорим за менталитет. Европейската политика засяга всяка една от държавите членки по един и същ начин в момента. И тя е, че ние се отдалечаваме от Европа на отечествата. Отдалечаваме се от това, което гражданите реално имат нужда, имат като проблеми. И влизаме в фантазиите на евробюрокрацията, която е напълно отделена, не е избирана от никого. Искам само да отбележа, че така наречените европейски комисари, дори хора, които се занимават с политика, техните имена
са много малко известни. А всъщност тези хора имат по-голяма власт от всеки един български министър, от всеки един германски министър и взимат и по-голямо възнаграждение от германския канцлер. Каква е тази система, в която една организация, която се стреми да стане супер държава и да налага на нейните членки едни забрани, едни принуди, които в крайна сметка идват тук на бюрото на нашите министри и те казват, ами това дойде от Брюксел. Да, но ние сме пълноправен член и не трябва да бъдем такъв само на хартия. А доколко имаме общи битки и интереси, имаме с наши патриотични европейски съмишленици, с които ще работим заедно в формирането на Европа на отечествата, а не Европейския съюз като супер държава. Сега имаше една среща в София. Казаха ми, че в основата и стоите вие. Дойдоха представители на много политически партии от Европа. Може би едно ново семейство, което ще се появи в Европейския съюз. Но друго искам да ви попитам за участието на Урсула фон дер Лайен в Пловдив на предизборен митинг на политическа партия. Между другото, много интересно, тя вече в две от своите речи, мисля, че на едната в Букурещ и сега в Пловдив, споменава на предизборен митинг на партия в България и Възраждане, освен всичко друго. Нормално ли е това? Най-високото ниво на присъствие на Европейския парламент да присъства на предизборен митинг. Задавам ви го, защото на предизборна среща бях на господин Петър Волгин вчера. Той каза, представяте ли си руски депутат или който и да е от някой от тези държави или сръбски депутат да присъства на среща на Възраждане? Какво ще ни се случи? И какви последствия ще има за България това? Нормално ли е наистина да присъства фон дер Лайен на политическа среща или агитация в България? Урсула фон дер Лайен е един абсолютно компрометиран политик, германски политик, който в момента е разследван от Европейската прокуратура. И нейното поява тук, не знам дали нейните политически партньори се дават сметка, че са поканили един човек, разследван, обвиняван в редица корупционни схеми, свързани с продажбата на ваксините Pfizer, свързани с схеми в Германия, още докато тя е била министър на отбраната, с фирми, които са я консултирали. Вероятно това нещо изобщо е абсолютно под килима. Но друго също е много интересно, че тези хора търсят политическа подкрепа, легитимация не в собствения си народ, не в своите избиратели, които са техните шефове, защото избирателя е шефа на политиците, а в такива в момента международни фигури, които са силните на деня, в такава намеса отвън в нашата политика в България. И това показва, че те напълно са изгубили подкрепата от собствения си народ и затова търсят да бъдат подкрепени от хора отвън, което е абсолютно неприемливо за една патриотична партия, ориентирана към българите, към България, каквито сме ние. След последните избори Германия неминуемо се промени. Надявате ли се и Европейския съюз да се промени в най-скоро време? Защото много от политически наблюдатели казват, неминуемо ще има смяна на карула. И дори може Европейската народна партия да не е вече така част от мнозинството. Мисля, че това произлиза от желанието на гражданите посоката да бъде различна, посоката да бъде Европа на отечествата, посоката да бъде Европа на мира. Мисля, че все повече хора са обезпокоявани от тези пълзящи планове да бъде въведена тази политика на войната като нещо нормално, да се говори за това като нещо, което е част от нашия живот и ние трябва да се подготвяме за война. Не това. Ние не трябва да бъдем част от тази война, ние трябва напротив да работим за нейното мирно разрешаване, защото там всеки ден умират хиляди войници от двете страни. Това е една братоубийствена война и това е изключително отличителен белег на Възраждане, че ние заставаме на страната на мира, не на страната на войната. И на страната на мира застават и изключително много европейски граждани. Странното е, че техните политици не се преструват, че не могат да го чуят. Но точно затова те ще получат червен картон на тези избори и Европейския парламент ще бъде съвсем различен. В исторически план отношенията на България и Германия са били, ще го кажа, на ръба така на конфликта, но така думите на Борис никога, винаги с Германия, никога против Русия. Споменавам го. Има ли днес така наистина Германия отношение към България? Вие почувствали сте го като представител на една от силните партии в германския парламент? Имаме
има изключително добри и икономически, и културни, и социални отношения с Германия. Това го показва и голямата българска диаспора, която е в Германия. Отношенията между нашите две партии са изключително добре развиващи се и работещи в посока ние да работим за интересите на България като достойни представители, равноправни, и те за това ни приемат, защото ние се държим с уважение към самите себе си, за разлика от другите ни европейски представители, български народни представители. Когато ти сам не уважаваш себе си, няма как другия да те уважава. Госпожа Меркел се превърна нещо като знаме, нещо като емблема на една политическа партия в България, но тя загуби доверието на германския народ на последните избори. Дори така някои от медиите отразиха за някакви много неприятни инциденти, които се случиха в Германия. Ще ни кажете ли нещо повече? Какво наистина там? Говориш се за нападения срещу лидери на политически партии, срещу хора, граждански движения, които се опитват по някакъв начин да обясняват на обществото за статута на имигрантите. Така е. През 2015 година беше отворена вратата на неконтролираната нелегална миграция самолично от Ангела Меркел, без да бъдат спазени законовите мерки за такова решение. И германския народ и избирател няма да й го прости. Изключително голяма част от избирателите и консервативните германци от Християн-демократическата партия се насочиха към истински Патриотичната партия Алтернатива за Германия, а последиците на тази нелегална миграция берем и до днес в Европа и в Германия. Само преди няколко дни в една от най-богатите провинции Баден-Вюртенберг, на площада на центъра на град Манхайм, беше нападнат политически активист Михаил Штюрценберг, човек, който е активен в разясняването на опасностите на политическия ислям, не на религията, мюсюлманската, на политическия ислям. Защото в Германия имаме хора в град Кьон, хиляди, които демонстрират и изискват шерията да бъде въведен като законова норма в Германия. И в град Манхайм загуби живота си един млад полицай на 29 години, беше варварски нападнат, наръган на няколко места с нож. За съжаление, вчера той загуби живота си, а политическият активист Штюрценберг е с изключително тежки наранявания в болница, защото този човек е дръзнал да говори, да излезе като политически активист в неговото движение Пакс Европа, което е консервативно-патриотично движение, да говори за последиците от тази, пак казвам, нелегална и неконтролирана. Ние имаме хуманитарна отговорност към хора, които бягат от война, но хора, които идват без документи, хора, които не могат да докажат и нямат бежански статут. Човек, който напада политически активист Штюрценберг, е 25 годишен афганистанец, който е отхвърлен като беженец. Той няма бежански статут, той няма право да остане в Федералната република. Но, както виждаме, политиците не се интересуват от това и такива инциденти, за съжаление, не са единични. Те се случват на почти ежедневна база в Германия. И поглеждайки натам, ние трябва да помислим какво означават тези общи миграционни политики за нашата страна. Защото миграционната политика на Европейския съюз обвързва всички държави. Обвързва и България да следва политиките на новия миграционен пакт. Да приема бежанци, които идват и само на границата казват една дума, която е бежанец, азилант. Съответно, ние сме се съгласили да приемем тези хора и в нашата страна, да се построят нови бежански лагери и България да стане една буферна зона за нелегални мигранти, докато бъдат обработвани техните молби за бежански статут. Това е изключително безпокоително и мисля, че българските граждани имат право да знаят истината, това, което се случва в Западна Европа и това, което се продиктува от Европейския съюз в тази миграционна политика, която е абсолютно пагубна за нашия континент и за нашата цивилизация, за нашата сигурност. Знаете за референдума на Възраждане против въвеждането на еврото в България? Знаете и за това решение, което така някои определиха като иронично, разбира се, полушенген. Знаете и някои от така последните решения на Европейския съюз, имам предвид зелената сделка, които касаят българската енергетика. Готова ли сте вече с първата реч? Какво ще им кажете на останалите участници в Европейския парламент? Между другото, той се увеличава доста като численост, българското присъствие и то. Възраждане ще има историческата възможност за пръв път да има чинове в Европейския парламент. И наистина, може би първата реч, която ще изнесе представител на Възраждане, ще остане в историята на тази партия. Готвите ли се за тази първа реч?
Какво ще им кажете на нашите братя и сестри от Европейския съюз? Готвим се както и за речите, така и за конкретните усилия, които ще положим за провеждането на референдума за запазване на българския лев. Вече сме подготвили петиция, даже аз тук съм я донесла, мога и да ви я оставя, която ще внесем в Европейския парламент. Петиция за провеждане на референдум. Българските граждани да бъдат питани дали желаят дали желаят да се въведе еврото в България до един определен срок. Така че в България бяха отказани абсолютно всички възможности, са изчерпани. На българския гражданин неговия най-демократичен инструмент му беше отказан. Ние ще пренесем битката на европейско ниво. А по отношение на зелената сделка, това е една абсолютно недомислена идеологическа политика на Урсула фон дер Лайен, срещу която ние ще застанем много ясно с оглед на българския национален интерес. Не може ние да затворим нашата въглищна индустрия, да загубим хиляди работни места, да загубим конкурентоспособност и икономика, за да може да се осъществяват абсолютно неефективни, провалени енергийни политики, които вече се доказват, че са най-глупавите в света. Дори се написаха статии в Washington Post, че затварянето на въглищната индустрия в Германия е най-глупавото енергийно решение. Ние смятаме, че България трябва да следва добри практики, че трябва сама да поставя своя път с оглед на своите национални интереси, с оглед на своята геополитическа позиция, историческа позиция, а не сляпо да следва провалени политики, наложени от някой. Добре, госпожо Войкова, млада сте, но имате богат опит в политиката. Аз така лично ще ви стискам палци и се надявам, че когато се изправите там вътре в залата срещу фон дер Лайен, няма да ви притеснява това, че говорите срещу така една лидерка на половината Европа. Защото за вас ще стои така интереса на България най-вече. Ние знаем, че отиваме там с подкрепата на нашите избиратели и на нашите граждани. А останалите европейски сили, които защитават интереса на своите граждани, са в това право. Но така наречените фон дер Лайен в Европейския съюз вече не представляват никой друг освен себе си. Трудно ли се гласува в Берлин? Между другото, едно от исканията на една от партиите към така и обещанията към хората, които живеят в чужбина е гласуването да не се извършва само в дипломатическите представителства, което затруднява много българи, които живеят в различни райони на определената държава. Може ли това нещо се промени с закон? Това, което ние направихме във Възраждане е, че организирахме наши симпатизанти да бъдат членове на определени секционни избирателни комисии в Германия, не само в Берлин. И за това знам, че в момента в Берлин ще имаме 3 избирателни секции. Едната ще бъде в посолството, имаме културен институт и на още едно място, което е приспособено за такава дейност, ще има такава възможност. В други градове, в които нямаме консулска служба, също ще има избирателни секции и членовете на моята организация Берлин Бранденбург също ще участват в Дрезден, в Магдебург, в Нюрнберг, дори в Южна Германия, в Равенсбург. Искам да използвам възможността да кажа, че българите в чужбина не са по-малко родолюбци, не мислят по-малко от българите в България за нашата родина и във всякакви начини и способи, които те могат, подпомагат и работят за нашата държава. Част от мотото на депутатите и на кандидатите за Европейския парламент е, че ако Възраждане е член на Европейския парламент, първото нещо, което ще направи, да спре войната в Украйна. Отразява ли се тази война на Европа и на България в частност? И има ли изход от тази война? Какъв е той? Това, което виждаме, е изключително безпокоително, включително провеждането на парламентарната асамблея на НАТО и решението с ракети на държави от НАТО да бъде обстрелвана територия на Руската федерация. Това решение беше взето в България. Ние много внимателно следим тези процеси и отново призоваваме да се говори на тези теми, да не се изтикват от дневния ред, защото виждаме, че и кандидатите за депутати и евродепутати в тази предизборна кампания много удобно решават да не споменават това тяхно желание, защото знаят, че с приказки за война в България те няма да спечелят избори. Но всъщност това е нещото, за което те стоят. И трябва много ясно да го изобличим и да го кажем, защото това засяга нашия живот утре, живота на нашите деца, живота на нашата страна. Говорейки за събитията, за войната в Украйна, не оставихме ли малко настрани една, така, президента Петър Стоянов на времето съм запомнил, определи от най-романтичните страници в нашата история – Македония. Северна Македония, да не ме обвинят, че аз като
тяхната президентка се държа. Следите ли събитията в Македония? Каква е политиката на България? Трябва ли да се промени политиката на България и на Европейския парламент към Македония? Предвид всички споразумения, които се сключиха. Не е ли сега момента да си стиснем ръката с Мицотаки, с Гърция имам предвид, и да покажем на Македония, че това, което се случваше до сега, няма да продължава? Имам предвид от договорките и отношенията на Македония към България, на ръководството на Северна Македония. За съжаление, българския интерес в посока на Македония беше абсолютно изоставен от нашите управляващи. Техните политически партньори в Европейския съюз говорят за Македония като пример на мултикултурализма и на мултиетническото съжителство, докато ние знаем, че има български центрове, които са запалвани, има българи, които са пребивани заради българската си идентичност и самосъзнание в Македония. А посоката на политика на нашата страна в тази сфера е абсолютен провал. И това го виждаме и на национално, и на европейско ниво. И разбира се, това е изключително важна кауза за нас във Възраждане и ние ще работим за това на европейско ниво. Всичко това, което казахте, има ли България своето достойно място в Европа? Или ще продължим да бъдем, както се казва, в задния двор на Европейския съюз? Не знам дали съм прав, когато ви задавам този въпрос. Поне такива са моите впечатления. Много лесно можем да направим един анализ, като видим каква е работата на нашите представители в Европейския парламент и кога ги виждаме. Тяхната работа в България може да бъде качествена с една дума и тя е отсъствие. Ние ги виждаме няколко месеца преди изборите да дойдат да ни обясняват как живеем в най-доброто време, което е за нашата държава. Абсолютно това не е вярно, за съжаление. България след 17 години членство продължава да бъде най-бедната страна в Европейския съюз. По никакъв начин не използва лостовете за влияние и начините, по които може да защити своята позиция и своя интерес чрез различни дерогации на директиви, регламенти и чрез отношение, което тя може да повлияе и на самото вземане на решения вътре в Европейския съюз. Тази опция изобщо е оставена настрани от нашите управляващи и имаме едни хора, които никога не са способни да кажат не на Брюксел, никога не са способни да кажат да за България. В този смисъл 17 човека сте от България. Има ли тема, която може да ви обедини? Защото Костадин Костадинов, лидера на Възраждане, казва: с никой от тях не бихме си подали ръка за управлението на България. Ще управляваме сами. След тази негова теза, поддържана няколко години, Възраждане от пета вече стана втора политическа сила според статистиката на социологическите агенции. Може ли да се стигне до там? Има ли кауза, която да ви обедини тези 17 човека? Защото само сега не ме обяви някой обвинят сепаратизъм, но имаше подобен случай. Очаква се една комисия от България, която трябва да даде отговори пред европейски комисари за някои от нещата, които се случваха. Там сега Даниел Лорер, Илхан Кючук, няма да ги изреждам, те казват: не, ние чакаме комисията от България. Да. Няма нищо лошо в това, че Даниел Лорер е кандидат и Илхан Кючук и то водач на листи. Национално отговорните каузи трябва да обединят българските представители. И една от тях е провеждането на референдум за запазване на българския лев. Използване на най-демократичния инструмент, който е предоставен в политическия живот. Също така спиране на санкциите срещу Руската федерация, защото българската икономика изключително много страда от тези санкции. Включително. Също така призив за прекратяване на изпращане на оръжия в тази братоубийствена война. Това са каузи, с които ние със сигурност можем да се обединим, защото те са каузи и за България. Добре, госпожо Лъкова, стискам ви палци още един път и ви благодаря, че се така отзовахте на поканата, участвахте при нас в това предаване. Знаете ли, пожелавам ви успехи така, защото много малко са пловдивчаните, когато говорим за представителство в Европейския съюз. Вие сте така една искрица надежда, че защото Пловдив трябва да има лоби в Европа. Това е поне моя идея от дълго време, както и в българския парламент. Листите в Пловдив за народни представители са обсебени, избираемите места от хора, които нямат нищо общо с Пловдив. Вие, може би, в този смисъл сте една светлинка на края на тунела. Пожелавам ви от сърце наистина така успех на изборите. Бъдете жива и здрава и достойно защитавайте интересите на България. Благодаря. Купуването и продаването на гласове е престъпление.